Концерт на 6 февруари в... Къде пееш? Няма да пея аз. Да, ще е концерт симфоничен. Без пеене, защото няма да бъде застъпено. В зала България на 6 февруари има концерт с една дама диригент, Керилин Уилсън, която ще представи цикълът Бетовен, магията на Бетовен, части от четвърта симфония, също така Брамс, концерт за цигулка и оркестър и други прелюбопитни работи. Да видим тази дама с едно видео за една професия, която не е съвсем популярна и характерна за жените. Диригента. Това е интересно. Да. Маестра Уилсън, добре дошла в България. За нас е чест, че сте тук. Благодаря много. Срещам ви след първата ви репетиция с националната ни филхармония. Какво е първото ви впечатление от България? Животът на пътуващия музикант е вълнуващ. Непрекъснато си на ново място. Това е моето първо гостуване в София. И разбира се, за първи път работя с вашия оркестър. Невероятни музиканти са. Въпреки малкото време, което сме прекарали заедно, резултатите са страхотни. Все още не сте имали време да разгледате града, но пък знам, че гледката от хотела ви е страхотна. Да, имам страхотна гледка към централната част на града. Вчера дори успях да си открадна малко време, за да се поразходя наблизо. Видях църквата Свети Николай. Пообиколих историческата част на града. Много е красиво. В едно от вашите интервюта споменавате, че концерта на Брам за виола е албумът, който ви е накарал да се влюбите в музиката. Този четвъртък българската публика ще може да се наслади именно на тези мелодии. Какво е усещането да дирижираш любимата си музика? Когато бях малка, свирах на няколко инструмента. Един от тях беше виолата. Баща ми непрекъснато пускаше този концерт на Брамс и аз израснах с него. Но въпреки хилядите пъти, в които съм ме слушала или дирижирала, всеки път е като ново начало. Това е изключителна музика. Вие сте първата жена, дирижирала на Арена ди Верона. Какво беше усещането да застанете начело на оркестър и то на това историческо място? Това, че съм жена, не променя нещата, но виж, да застанеш пред 16 000 души в Арена ди Верона е неописуемо и много специално. Сякаш си на футболно игрище. Звукът е величествен. Имаш публика от цял свят. Това са 16 000 души. Можеш да си представиш каква магия е това. Разкажете ми малко повече за славянските си корени. Да, имам украинска жилка. Моята прабаба е говорила само на украински. Така че моята баба, която все още е жива, представи си, е на 100 години. Добри гени, значи. Когато се разхождам, тук и София мога да прочета всички табели. Мога да си говоря с повечето хора на руски. Разбира се, от по-старото поколение, но въпреки всичко е страхотно, че мога да дойда от другия край на света и да комуникирам с хората тук и то смислено. Супер! 6 февруари, нали така? Да, на 6 февруари. Пак казвам, една професия, която не аз. Аз съм имал удоволствието да пея под... жестовете и работата на дами-диригенти. Чух, че ми те попита, защо пък да не е за жени? Някак си, да знам, не им се получава съвсем. Когато става въпрос за хорово дирижиране, окей. Но жените... Да, защото... Една от първата... Значи, тъй като тя ще дирижира Бетовен. Първата жена-диригент в България, Радосвета Бояджиева, е първата, която дирижира девета симфония на Бетовен. Браво, чудесно. Пожелавам успех на всички, които се вземат с тази професия. Наистина много по-често са мъжени. Да, не е по-често. 99. В народната музика има жени. Усмихнат се. До утре в 9:30.